Здравейте, скъпи приятели! Привет от Ludwigshafen, а това е поредният епизод на Vlog Time. На днешният влог е доста странна на пръв поглед. Смених я няколко пъти и може би последните няколко дни реших, че искам да поговорим относно изборите, които правим и защо ги правим. Днес ще си говорим как и защо решаваме да изберем определено нещо. Всеки човек е една различна вселена и има своите различия относно това как взима решение. Но все пак ние сме хора и ни обединява, все нещо ни обединява. Тоест, една голяма част от нас може да се каже, че правят своите избори по определен, конкретен и може би еднакъв начин. Дали това важи за вас, ще се радвам да споделите под формата на коментар или лично съобщение. Може да се каже, че изборите ни винаги са ситуации, в които ние сме поставени пред няколко възможни избори. Тоест, винаги, когато става въпрос за избор, правим преценката да поемем по един от няколкото възможни пътя, което теоретично означава, че пред нас винаги или в повечето случаи стои дилемата или да изберем по-правилният и по-добрият избор, т.е. да тръгнем по по-хубавия път и да изберем от по-малкото зло, т.е. може би всички възможни варианти са лоши, но в даденият момент, когато трябва да изберем, избираме кой е по-малко лошият път. Или поне това е моят начин на мислене, когато става въпрос за избори. Когато става въпрос за решения и взимане на, т.е. правене на избори, които са важни решения, които засягат нас самите основно, държа да отбележа, че е много странно, когато смятаме, че взимаме решение, защото това би било полезно за трети лица, т.е. опитваме се да оправдаем своето много, много неправилно решение в името на някаква кауза, в името на, пак казвам, трето лице, в името на нашите деца, нашето семейство, но не и заради самите нас. Тогава, не знам това има ли някакво реално оправдание. Склонни ли сме да повярваме, че ние жертваме себе си в името на някой друг? Това ми напомня на, как да кажа, на една македонска история, в която едно от главните действащи лица беше на мнение, че когато човек избира възможно най-лесният вариант, който седи на дневен ред, т.е. Дори да имате възможност да имате по-хубав живот, вие избирате по-кофти гадният и ужасен живот, защото то е по-лесно достъпен, отколкото възможността да имате по-хубав и интересен живот. Дали това е така?
Окей, напълно съм наясно, че всички хора сме различни и не всички имаме това борбено чувство за справедливост, за този стремеж за нещо ново, нещо различно и за нещо по-хубаво. Пределно ясно ми е, че хората като цяло не искат да бягат от своя това душевно спокойствие, което са си създали, защото новото понякога е плашещо, защото е неизвестно и защото създалият се навик понякога придобива една такава нотка на приятен вкус и елемент. Да, чашата, от която пием кафето си, е напукана, нащърбена и понякога дори може би ни порязва и ни създава дискомфорт в пиенето на кафе, но след много дълги години на болезнени глътки кафе започваме да възприемаме, че това е нормалният и може би приятен вкус на кафето. Една невероятна заблуда, която крепи една огромна част от хората. Дали и вие сте от тази огромна група хора или сте склонни да промените своето ежедневие? Сещам се за един друг странен елемент. Тоест, аз сещам за много странни елементи и може би не знам дали ще мога да говоря за всички тях, но един от странните елементи е така нареченият Стокхолмски синдром, когато похитителят се влюбва в своята жертва. Тоест, избираме гадната и неприятна ситуация, защото сме свикнали до такава степен с нея, че вече ни е приятно и т.е. не виждаме минусите в нея. Това е една от ситуациите, а другата е, когато не знаем, т.е. нямаме база за сравнение. Ние сме се примирили грозните тапети в къщи, защото никога не сме влизали в магазин за тапети или дори не сме осъзнали, че съществуват и мазилки. Тоест, за нас грозните пожълтели, полуразпадани се тапети олицетворяват луксът 21 век. Звучи абсурдно, да не кажа куриозно, но май е факт. Замислете се колко хора не са склонни да направят крачка в страни, а по-скоро са склонни да се връщат към старите навици и старите хора в своя живот, които са ги разочаровали за енти път на брой. Какво правим в този момент и защо се случва така? Някой би ли могъл да отговори, защото знаете, или хората, които ме познават при мен, ако едно нещо няма логика, значи имаме някакъв огромен проблем, защото светът е устроен логично и следователно пак бих говорил за интуицията, пак бих говорил за шестото чувство и пак бих говорил и за кармата. Но дори и те, според мен, не винаги са състояние да оправдаят едни такива нелогични решения. Какво мислите вие по въпроса? Много ми се иска, когато правим своите избори и не говоря относно изборите, дали да си взема плодово кисело мляко или натурално, говоря за тези съществени, важни и по-скоро жизненно важни избори в своя живот, когато тръгнем да решаваме или да избираме, да разсъждаваме и да избираме мъдро, да се опитваме да гледаме доколкото е възможно в някаква перспектива, нали,
оказа се с коронавирус историята, че не може да предвидиме или да гледаме много, много, много напред, защото има неща, които не зависят от нас. Но окей, когато избираме важни неща относно нашия живот, опитайте се да погледнете малко по-напред в перспективата. С елементарният въпрос, дали това би ме направил щастлив? Дали този мой избор отговаря на моите очаквания, на моята визия и на моята представа за бъдещето? Дали искам да ми се случи това нещо? Дали заслужавам да ми се случи това нещо? Защото аз съм го твърдял и ще продължавам да го твърдя. Това е една от моите теории за живота и мироглед за живота. Живеем един единствен живот и трябва да го живеем пълноценно. Тоест, ние сме гости на този свят и да, дори не знаем колко дълго ще продължи. Но именно заради това не трябва да се примиряваме и не трябва да пилеем най-скъпия актив, който притежаваме. Това е времето. Тоест, аз за себе си съм приел, че искам да живея нормално, искам да живея спокойно, искам да живея щастливо ежедневие. Искам, не искам да се примирявам, не искам да приемам нещата за даденост и не искам да ме приемат като даденост. Тоест, окей, може би или не може би, почти съм сигурен, че всеки получава това, което заслужава. Няма да говоря отново за карма, съдба и така нататък, но помислете над въпроса. Струва ли си да си губите времето, при положение, че винаги става въпрос на избор, винаги имаме възможност, винаги избираме между няколко възможни варианта. И понякога ние избираме, пак казвам, странно, при положение, нали, странно от гледна точка на това, че неподходящо, неправилно или грешно дори. И ние го осъзнаваме напълно, но контекста или предтекста за нашия избор е някакъв странен. Затова казвам, че трябва да разсъждаваме и да мислиме малко повече преди да взема някакви важни решения, защото винаги е въпрос на избор. Винаги може да изберем дори по-трудния, трънлив, неизвестен път, който ни дава тази светлина в тунела, че някъде там съществува това, за което ние мечтаем, желаем, купнем и така нататък. Тази нотка на вяра, която ни кара да се събуждаме всеки Божи ден с усмивка. Така че помислете над своите избори за в бъдеще и опитайте се да повярвате малко повече в себе си като възможности, като перспектива и като, как да кажа, като какво сте посяли и какво заслужавате в този живот. Това бе финалът на днешният 9-ти епизод от втори сезон на Vlog Time. Надявам се, че темата ви е допаднала и отново апелирам към вашите бъдещи избори. Правете ги мъдро, бъдете здрави, усмихвайте се повече, мислете позитивно и до нови срещи. Целувки и поздрави от мен!